Последната надежда за поколението над 40 години е една жена, за която музиката е била мечта през целия й живот. Представяме ви Мариана Димитрова. Здравейте. Здрасти. Как се казвате? Мариана Димитрова. Колко сте години? На 42. С какво се занимавате? Работя в държавната администрация. А така, къде точно работите? В Министерски съвет. Чакайте. И добре се чувствате тук сред нас. Много ми е добре. Перфектно ми е. Пожелаваме ви успех. Благодаря. Да може журито да се държи добре към вас. Благодаря. Предполагам, че може да им откриете данните набързо. Ами всичко може да направим. Мислете му, приятели. Успех. Здравей! Здравейте. Как се казваш? Мариана Димитрова. На колко си години, Мариана? На 42. А откъде си? От Карлово съм, но живея в София. Защо си на сцената на X-Factor? На сцената съм, защото когато трябваше да съм на подобна сцена, нямах тази възможност и сега мисля, че е крайно време да го направя. Какво ти попречи тогава? Тогава трябваше да се отсея. А сега искам да науча децата си да мечтаят. А вашата мечта е ти да... Да, моята мечта е пея. Още от дете. На времето изнудих майка ми пет едно пиано с парите, които бяха спестили за роклята за бала. Какво ще ни изпеете? Тонли на Дженифър Хъдсън. Вау! Want all my love and my devotion. You want my love and soul, right out the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You've got one night only, a night only. That's all I have to spare. One night only. Let's not pretend to care. In the morning, this feeling will be gone. It has no chance going on. One night only, one night only, one night only. Абсолютно всички думи тук са излишни, защото вие говорите с душата си. Благодаря. Благодаря и аз. Ето това е пример за отношение към музиката, към песента, към участието тук. Благодаря ви. Благодаря и аз. Мариана, аз съм щастлив, че ме поканиха да бъда в журито на X-Factor, за да чуя нещо като вас. Имам чувство, че това ще бъде най-приятното гласуване. Да.
С малко работа по вашия стайлинг, аз ще бъда щастлива да ви видим на финал. Да. Да, Мариана, ви продължавате. Благодаря. Винаги бъдете така истинска. 4 да. Благодаря. Мечтата ми е била да пея пред публика, да пея за хората наистина. И винаги съм си пяла само вкъщи за себе си и на децата ми съм пяла страшно много детски песни. Може би ще имам възможността някой ден да запиша свои собствени песни. Това ми е всъщност, как да кажа, короната на моята мечта.